Уважаеми слушатели, вие слушате Форти Радио, пред микрофона е Спас Крайнин, а гост в студиото на Форти Радио е кмета на първото евросело в България, село Калугерово, област Пазарджик. Здравейте, господин Вачев. Сергей Вачев е на гости в студиото ни. Здравейте. Как се чувствате така гост в студиото сте ни? За първи път ви гостувам и съм така малко развълнуван, защото все пак вие сте едно от най-слушаните радия и смятам, че човек трябва да бъде сериозен и да казва това, което е. Да започнем от 2007 година, годината, когато България влезе в Европейския съюз. Вие обявихте вашето село за първото евросело. Защо? За вашите, уважаеми слушатели, искам да кажа, че ние към 1 януари 2007 година вече имахме 2 години, така се каже, стаж в ситуацията на първо евросело, защото се обявихме на 25 април 2005 година в 10 часа сутринта, когато президента Първанов и тогавашният министър-председател Сакскобургготски подписаха в Люксембург предприсъединителния договор, за да влезе България в Европейския съюз. Тогава поставихме и табелите, бързо бяхме забелязани от медиите и започна така една малко, според мен, пиар акция, която трябваше да обясняваме надълго и на широко, но с 2 думи за вашите читатели ще кажа, че ние не случайно се обявихме на тази дата. Още от началото на 2003 година аз събрах един така скромен екип и разработихме една стратегия за поетапно обособяване на Калугерово в първото евросело. Като там тази стратегия си имаше свои етапи на развитие, свои конкретни задачи, свои критерии, какво трябва да изпълним. И се ръководихме главно по европейската стратегия, така наречената Аз европеецът, която съдържа 5 основни елемента и така се стараем още от тогава да се приближаваме до техните критерии. Разбира се, не можем да ги достигнем нацяло, защото европейските критерии са много високи, но пък нашето желание и желанието на нашите граждани беше голямо и така успяхме в много отношения да се доближим до тези критерии, да направим много хубави неща. Едно от което като гвозди беше това на 25 април да се обявим за първото евросело и след това вторият етап, всъщност един от най-важните, беше от 25 април 2005 година до 1 януари 2007 година, когато пък изненадахме всички с това, че по примера на Кристо опаковахме кметството в европейското знаме. Цялото тогава дойде при нас Евронюс, заснеха филм, цяла Европа и целия свят не видя и получихме много поздравления, така изобщо интересът беше много голям и в това отношение сме доволни, че се открихме към останалия свят, създадохме условия да бъдем забелязани и защото ние се ръководим от разбирането, че ако човек не знае нищо за тебе и не те знае къде си, какво можеш и какво предлагаш, значи никой няма да дойде и да ни види. Тези действия имат историческо значение, според мен. Правите ли нещо по повод да запазите тези действия в историята? Книги, филми, снимки? Да, въпросът е много уместен. Значи, това, че се обявихме за първото евросело, не означава, че загърбихме нашите народни български традиции. Напротив, ние успяваме да ги вплетем и не случайно, възприемайки девиза на Европейския съюз единни в многообразието, се стараем още от 2003 година и до сега така да правим нещата, че хем да покажем българското, нашето, националното, това, което е нашата гордост и наш извор, хем да го приобщим към европейските ценности, за да можем да създадем онази симбиоза, в която всъщност ние трябва да живеем за в бъдеще. Защото Калугерово, както и много други селища, има много богата история, много богата култура, за съжаление на много места позабравена, но ние се стараем в това отношение да се отличаваме, защото за вашите слушатели ще кажа, че от 2000 година до 2012 година Калугерово е издало 35 книги, специално посветени на нашата история, на нашата култура, на нашите велики личности.
което създава така усещането и у калугеровци, и у млади, и у стари, че са наследници на една много богата така история и култура, която трябва да се така показва и в Европа. Мене ме е интересно обаче за малкият човек от Калугерово. Какво каза, когато вие закачихте тази табела Евросел? Как приеха жителите на Калугерово тази титла европейци? Значи най-разнопосочни бяха мненията, от крайно одобрителни до крайно негативни. Признавам го това, защото периода беше малък и не можахме така да възпитаме, в кавички казано, у всички хора, че ние се нуждаем от една такава промяна. Аз, моите съграждани, винаги съм им казвал, че ако никой не знае за нас нищо, няма кой да ни потърси и че ние трябва да надникнем над хълмовете, които ограждат Калугерово, да видим по-далеч. Има ли нещо? Хубаво ли е? Ако е хубаво да го вземем, нали, да го адаптираме, ако не е хубаво да го неглижираме. И така в това отношение, разбира се, най-радостни бяха децата. Те възприеха, както винаги, новото с сърцето си, започнаха да рисуват на тема Първо Евросело Калугерово, започнаха да пишат стихове и започнахме тогава да издаваме и вестник Калугеровче на децата от училището и от читалището, които сами си го списват, сами си го макетират. Аз само им помагам за отпечатването, нали, така, като техническа част. Започнаха да рисуват много и това наложи да им изработя такива стативи за рисуване. Вече сме направили около 15-16 статива. Те ги вземат, излизат, аз им осигурявам материалите, рисуват на различни теми, правят изложби, тъй като фоайето на кметството, така, макар че е фоайе на кметство, го адаптирахме в изложбена зала. И сега да отидете в Калугерово, има изложба на художници от пленера, който беше в тази година в Калугеровския манастир. И така, децата бяха първите, които прегърнаха идеята. След това така добре се отнесоха към тази идея и младежите, и така от по-възрастните бих казал, че така най-добре приеха идеята жените от битовия хор към читалището, които така в всяка една тяхна изява си казват, даже те написаха и химн на Калугерово по този повод, и сега всеки концерт или всяка изява започва с това, че ние сме битова фолклорна група Полегнала е Тодора. Даже име си дадоха, да, Евросело Калугерово, област Пазарджик. А името на групата тяхната дойде от там, че песента Полегнала е Тодора е дадена на Филип Кутев през 1952 година от една млада калугеровска певица, баба Рада, сега баба Рада Лазарова, която така, когато той идва да търси млади таланти по България, обикаля, идва в Калугерово и избира 3 млади жени, които да иска да вземе в Филип Кутев. Той тогава го организира все още този голям хор. И тази Рада Лазарова, тя тогава е Рада Бейкова, потомка на Теофил Бейков, на един голям герой наш, му запява тази песен Полегнала е Тодора. Филип Кутев остава изключително впечатлен и веднага като специалист се макетира. Нали? Баба Рада не успява, защото е била тогава младо момиче, сгодена вече, не успява да се включи в този ансамбъл, но пък 2 други калугеровки се включват в ансамбъла и полека, след като Филип Кутев преработва песента малко, тя става и химн на неговия хор и на всеки официален концерт започва с Полегнала е Тодора и ние се гордеем, че това е наша калугеровска песен. И така нашия хор сега се казва Полегнала е Тодора. Изобщо така мъчим се нещата да ги адаптираме и да... Другата причина, за която те поканихме в студиото, е и първият макаронен фестивал в Калугерово. Фестивала на макароните. Ще ви разкажа малко повече за него. Значи, ние всяка година отпечатваме специален календар на празниците и обичаите в Калугерово, който съответно обхваща националните празници
и даваме повече тежест на местните, тези, които при нас се случват, но не пропускаме и такива интересни други празници. Ето, примерно, тази година на 6 юли беше Световния ден на целувката. И направихме страхотен фурор в Калугерово с раздаване на целувки. А 25 октомври е Световния ден на макароните. И ние решихме, разбира се, всичко това решаваме в читалището с нашите там и с децата, съответно. И решихме, че е възможно да направим един мини фестивал на макароните гозби. Заехме се, така намерихме и спонсор, който да ни дари макарони. Даже той е лесичовец по рождение. Кажете му името. Да, казва се Любомир Тодоров Иванов. А жена му е от Калугерово и е собственик на фирма Бенели Пазарджик, която е най-големия производител на макаронени изделия. И интересното е, че аз му се обаждам и започвам да го убеждавам, нали, че ще правим едикво си, че молим, нали, пари не искаме макарони, така. И накрая той, човека, вика, добре, вика, ще помогна. Викам, ето, видяхте ли, ще ви направим приятел на Калугерово. Той вика, абе, господин кмете, какъв приятел на Калугерово ще го направиш? Аз съм калугеровски зет. Което беше голям изненада и за мен. Нали, и аз го познавам по принцип, нали. Вече разбрахме се, той ни дари макароните и другите изделия. И съответно в същото време поканихме и директора на Италианския културен център в София, една госпожа Анна, името и на която просто се затруднявам да го кажа, защото е много голямо и много сложно италианско име. И за наша изненада тя отговори, че е много приятно изненадана от тази покана и ще дойде. И фестивала започва утре на 25 в 16 часа в новия туристически, информационен и посетителски център в Калугерово, който беше построен с европейски пари. И така, хем ще се похвалим един вид, че имаме такъв център, хем ще посрещнем тази уважавана госпожа. Имаме уверението, че на фестивала ще дойде и известният приятел на Калугерово Иван Звездев, който цяла седмица миналата година така готви в Калугерово, да. И така мотивирали сме хората. Те са така, в началото се отнесоха малко скептично, да си призная, но след това решиха, че наистина могат да направят нещо интересно. Ще участват, преводач на тази госпожа ще бъде едно момиче от Калугерово, Даниела Драганова се казва, която работи в Италия и приятелят е италиански готвач. Съвпадат нещата просто перфектно за нас. Тя ще бъде и преводачка и ще така види какво можем да правим ние. И така създаваме си интереса. Искам да отбележа специално и да благодаря на дома в Лесичово. Аз така го наричам дома в Лесичово, но той вече не е такъв дом за такива деца. Те ще дойдат всички и всички са се подготвили много старателно с макаронени гозби и с това си участие откриват така един техен сезон на майсторските гозби, на които те искат да се научат. Надяваме се да бъде така, като за първи път интересно, може да допуснем и грешки, разбира се, но винаги има първи път. А хората от властта, вашите колеги, наскоро гледах един репортаж с ваш колега на някакво село, като вас се окачил само, че плакат на Живков, и той беше забелязан от свои колеги, популяризира своето село по този начин. Как приеха всичките инициативи, които вие правите в Калугерово? Значи забелязаха ги и трябва да ви кажа, както си има правило, няма антиреклама. Значи всичко, което се прави в определен смисъл спомага. И аз предполагам, че този мой колега, макар че с Живков си послужи, все пак това е положително, защото беше забелязан. Много, да. И то на национално ниво. Така в това отношение сега той трябва да продължи тази роля и да не изпуска това птиченце, което му каса на рамото с тази добра реклама и да я развие както ние я направихме, защото трябва да ви кажа, че аз от 2005 година, от как ни забелязаха. И интересното е, че
В 10 часа сложихме табелите Калугерово първо Евросело. В 10:30 ми се обадиха от една централна медия, че идват да видят какво е това чудо. Толкова бързо, да, и даже и аз самия не можах, нали, да се реагирам толкова бързо, но след това пък вече нямаше медия, в която да не бях гост, нали, да разказвам, да показвам, да даваме рекламни материали, защото ние същевременно изработихме и един комплект рекламни материали на първо Евросело Калугерово, за да кажем какво представлява, защото всички питат какво значи първо Евросело, а е малко сложно да се обясни така с думи, пък като прочете човек, дето се казва, по-може да му стане ясно и така. Ами аз винаги съм смятал, че трябва да се дава пример и никога не съм считал, че ако мои колеги нещо направят, нали, трябва да им се завижда. Просто даже ги поощрявам и в тази връзка мога да ви кажа, че Калугерово в момента има 4 фейсбук страници. И значи на моето, на кметството, на Евросело Калугерово, на първо Евросело Калугерово, на най-доброто Евросело Калугерово, защото и такава стратегия по настояване на моите съграждани направихме, тъй като пък Калугерово означава добро село от калос, древногръцкото калос, добър, нали? И нещата започнаха да се връзват общо взето от само себе си, да. И даже аз винаги каня моите колеги от Лесичевската община, други. Ние сме побратимени вече с около 10 села в България, нали, които идват на гости. Ето, сега идвам от Калугерово пак, с едни гости бях до сега. Вчера бях в Министерство на земеделието и храните, където влезнахме в челната десятка от 18 номинирани села в България за Евросело БГ, сърцето на България. Това е също новина. Това е една инициатива на Министерството на земеделието, която аз обаче имам много така критика към нея. Защо? Защото Министерството на земеделието и храните се движи само по една европейска програма. Това е програмата за развитие на селските райони. И те обявиха конкурс през септември месец, в кое село на България, и то всъщност кое кметство на България е спечелило най-много и реализирало най-много проекти. И аз отговарям, кметството не е реципиент по тази програма и по нито една европейска. Значи всеки може да направи за дадено кметство каквото иска. Това са предимно общините и НПО организации. Но кметството не може да направи нищо. То може само да се радва на това, което правят за него другите. Това отношение. Но все таки, защото казвам, в Калугерово първия проект, който е реализиран с европейски пари, е от 2002 година. Казвам, много от хората изобщо не знаеха, че има такива европейски програми. Даже тогава много рядко се говореше че България ще влезе в Европейския съюз. Това бяха така наречените предприсъединителни програми. От 2007 година са вече след присъединителни, когато станахме официално, нали, членове на Европейския съюз. Въпросът ми сега ми хрумва идеята. Вие сте Евросел, първото Евросел, пък Бойко е член на Европейската партия, представител на Европейската народна партия. Правили ли сте опит да го поканите като гост? Първото Евросел. До сега не сме, но имаме сериозно намерение първо да поканим президента Плевнелиев. Защото една жена в Калугерово имаме снаха, която е от неговото село, от село Плевня, и тя го помни като малък, кога са се изселили. Да. И сега така още я обработваме, общо взето казано. От нейно име да напишем и от мое, разбира се, да напишем едно писмо до президента и да го поканим. Аз съм сигурен, че ще дойде. Нали? Ами, следва да поканим и Бойко Борисов. Не знам кой да поканим по-напред, защото пък има и партия на европейските социалистите. Там нещата са... Всичко е европейско сега. Общо взето, ние се пазим от такива политически пристрастия. Разбира се. Защото те в много отношения са полезни, но в малко отношения не са полезни, но пък са много сериозни вредите, когато се заплетем в политически неща. Виждате колко обширна думата европеец. Какво европейско за напред ще очакваме от Калугерово? Ами малко ми е трудно, честно казано, да споделя, защото
От 2009 година изпитваме много сериозни трудности в Калугерово. Той сега, нали, ги има, но примерно до края на 2008 година и началото на 2009 година в Калугерово функционираха около 30 промишлени предприятия. И български, и с международно участие, нали, които дават много така имидж на Калугерово, поемат много от безработните и общо взето към 2008 година в Калугерово почти нямаше безработица, защото много от работниците идваха от Пазарджик, дори от София. Нали, остават другите села, но сега сме много така притеснени от конюнктурата. Благодаря ви, господин Вачев, че бяхте гост на Форти Радио. Ще следим с интерес вашите изявите на Евросело Калугерово. Желаем ви успех! Благодаря и аз.